Здравейте, дами и господа! Вие сте със спортното предаване на телевизия Хасково. Четвърта поредна победа отбелязаха състезателките на баскетболен клуб Хасково 2012 в двубоя от Националната баскетболна лига жени с отбора на Рилски спортист. С този резултат отборът си донесе лидерското място в първенството. Лидерът в първенството се наложи над Рилски спортист и достигна до категорична победа. Матчът завърши с резултат 95-55. Момичетата на Елена Станкова показаха отлична игра още от началото на двубоя. Сиера Лорън отново завърши с 32 точки и 22 борби. Анита Тейлоне отбеляза 22-8, а с трипл дабъл се разписа Олга Добровина 16 точки, 11 борби и 11 асистенции. Изиграхме поредния матч срещу Рилски спортист. С доста убедителна разлика победихме, 40 точки разлика. Една рутинна победа, от която се нуждаехме, защото нашите основни мисли са насочени към домакинството ни срещу Дунав и мачовете с Рилски спортист и Левски ще дойдат една чудесна подготовка. Това е поредната четвърта победа от началото на Националната баскетболна лига. Според теб на кое се дължи това? На многото тренировки и на новите попълнения чуждестранни, които вече са два месеца част от екипа? Ами тази година сезона почна по-късно, което даде възможност за по-дълга подготовка. Тази по-дълга подготовка, както има отрицателни аспекти, така има положителни. Момичетата имаха достатъчно време да се сработят. Отбор е съставен с много добри български чуждестранни баскетболистки, което се доказва и с победите. След победата на Хасково 2012 на Рилски спортист, състезателките на треньора Елена Станкова ще се изправят срещу отбора на Левски. Матчът ще бъде тази събота в зала Дружба. Срещата с отбора на Левски е петият двубой от Националната баскетболна лига жени. Баскетболистките се готвят усилено дни преди мача и се надяват да се покажат на ниво и да достигнат до висок резултат, както и на предходния матч. Ами надявам се на поредна победа. Излизаме пределно мобилизирани и отново да радваме нашите фенове. Надявам се отборът на Левски, въпреки финансовите си проблеми, да продължи своето участие, защото колкото повече отбори има в първенството, толкова по-добре за българския баскетбол. Матчът бе планиран за събота от 18 часа и трябваше да се играе в зала Универсиада в столицата. Той обаче ще се проведе в зала Дружба от 17:30, коментираха от ръководството. Ами да, те имат заетост на двете си зали, които използва за домакинските си матчове и се договорихме с тях просто да разменим домакинството, затова те ще гостуват тук в събота. След мача с отбора на Левски, Хасково 2012 ще се изправи срещу отбора на Дунав Русе. Ами няма да имаме кратка почивка, веднага следващата седмица играем с Дунав. Както казах, нашите мисли и подготовка са изцяло насочени към този домакински матч. Това е първата среща от втори етап на Националната баскетболна лига жени. Двубоят ще се състои на 29 ноември от 17:30 в зала Дружба. За пореден път се представиха на ниво състезателите на клуба по бадминтон Хасково на Балканиадата в Стара Загора. Те станаха първи отборно и се върнаха с много медали от шампионата. Балканският шампионат се проведе от петък до неделя. От състезателите на Хасково с златен медал се върнаха бадминтонистите Иван Панев и Даниел Николов при двойки мъже. Бронзов медал спечели Михайла Нейчева на двойки жени. Сребърен медал донесе Пейо Бойчинов при двойки мъже и грабна бронза в индивидуалната надпревара. Доволни сме от представянето. Отбора спечели доста медали в индивидуалния шампионат. Така и станахме шампиони в отборното на Балканиадата. Като цяло България участваха доста страни и най-голямата конкуренция ни беше Турция, но безапелационно ги спечелихме с 3 на 0 срещу тях, което беше малко неочаквано, защото бяха в пълен състав, но сме доволни от това представяне. Освен Турция, кои други отбори виждате, че бяха така добри конкуренти с добра техника в бадминтона? Ами Гърция, румънците, Сърбия имат доста добри играчи, но така и не са успяли да ни спрат към пътя за победата. Полуфиналът на отборното играме с Гърция, където победата беше по-лесна, отколкото на финала с Турция. Там доминирахме на тях, на индивидуалното, на полуфинала победихме турската двойка, а на финал българската двойка. И на отборното най-трудно беше срещу Турция, на индивидуалното трудни бяха всички срещи на двойки. Но най-успорваните бяха полуфиналът и финалът. Всъщност ние не играем на отборните двойки, само,
също Македония, но те бяха много слаби, не се затруднихме обзето. Понеже се представихме много добре, нещо даже изключително добре, всеки игра на макс, съсредоточено, концентриран и извоювахме всичките победи и станахме първи. Ами Дания, много се изненадахме, че имаме медал на двойки, бронзов. Беше много трудно, играхме с сини туркини, които те станаха втори, паднаха на финал с трите стоеви. С кои отбори и с така състезатели ти беше най-трудно и виждаш, че имаха най-технична игра? Ами точно с турците, те винаги са ни най-голямата конкуренция. На мен ми е много трудно, на сингъл паднах точно от туркиня на четвърт финал, от Неслихан, която стана първа. През уикенда в Хасково се проведоха квалификации за Балканиадата за 15 годишни в Турция. Аз смятам, че сме достатъчно подготвени, въпреки че тази година беше трудно да намерим място да тренираме и нашите тренери се справиха с това и мисля, че ще успеем да се класираме поне някой от нас. Според мен момчетата са напълно готови да се класират, а ние с Селина ще се постараем да направим всичко възможно, но все пак те са по-големи от нас, другите участници и не сме сигурни, че ще успеем, но ще се постараем. Стара Загора е един от най-силните участници, Мария Делчева, която вече играе за Стара Загора, не от София, и Цветелина Цветкова от Дупница, мисля, че това са най-така големите ни съперници. Аз, Луан Гаргов, Явор Янков, Цветомир Стоянов и Селин Бакалова ще се борим за класация на Балканиадата от събота и неделя. Балканиадата в Южната съседка ще се проведе през средата на декември. Сребърен медал спечели състезателят на спортен клуб по борба Димитровград Николай Скандеров от международен турнир по борба Свободен стил за купата на Комрад Молдова. Той се състоя на 15 и 16 този месец. Спортен клуб по борба Димитровград участваше с 6 борци на турнира в Молдова. Николай Скандеров в категория 57 кг взе сребърния медал при момчетата. Трима от състезателите на клуба станаха пети. Георги Иванов при децата в категория 64 кг, Мирослав Иванов при юношите 75 кг и Веселин Петров при мъжете в категория 66 кг. По принцип, идеята, когато ходим в този район Молдова, Украина, това ни е най-близкия и най-евтиният начин да идем да се смериме силите с борци от бившите Съветски републики, там пристигат и от Русия, и от Беларус, като количествени показатели. И имали сме и по-добри резултати там, не само един сребърен медал, но по-важно е да видим къде са ни силите, другите се представиха. Имаха и по-слаби срещи, и по-силни. Просто тежко е да се бориш там, и като пътуване, и като противници, но ние затова ходим да видим докъде сме. И така, нормално ще се направим изводите. В турнира участваха много борци от Молдова и Украина. Конкуренцията бе силна и на ниво, коментира президентът на клуба. Именно да. Затова казвам, че трудно се бориме там, защото там от бившите Съветска република, където борбата е на голяма почет, идват от няколко републики и виждаме къде е нашето ниво. Добре стоиме. Загубихме и някои срещи за медали, още трима човека се бориха за медали, можеше още един-два медала да вземем. Целта в крайна сметка да видим нивото, което постигнахме, ще се направим изводите и трудно, там е трудно. Трудно е човек да се бори там, но изпитано е вече за последните 5 години, ходим по 2-3 пъти в годината и точно там се сваряваме часовниците, така че изпитано е ползата от това да ходим да се борим там. 7 състезатели от клуба ще вземат участие в следващия турнир тази събота. Тази седмица, в събота и неделя, сме поканени един турнир за мъже. Значи наши са малки, 16-17 годишни, но ще ги пуснем на мъже, както и в случая в Молдова имахме един състезател, Десен Петров, на 16 години, който беше при мъжете се бори. Сега ще пуснем млади състезатели да се сборят в Прищина на този турнир при мъжете. По-напредналите, които имат ниво, да ги видим как сме с по-големите. И след това предстои нашия турнир на 6 декември, традиционния 8 поред, който пак ще има доста чужденци и сериозно хубаво ниво. Това е което предстои.
Много добро представене показа и състезателката Виктория Бобева на Европейската отборна купа, която се състоява в Москва от 6 до 9 ноември. В първия двубой националният ни отбор се срещна с отбора на Азербайджан и загуби с 3 на 5, а Вики победи с 4 на 2 точки двукратната европейска шампионка и двукратна медалистка от световни първенства за жени Наталия Синишин. В следващата среща на Тепиха отборът загуби от Украина с 0 на 8. Третата среща бе със състава на Швеция. Двубоят завърши с резултат 4 на 4. Димитровградчанката победи Тереза Персон, която е европейска шампионка за кадетки и призьорка от световни първенства за кадетки и девойки. Това, което мина преди 10 дни на Купата на Европейските нации, като представителка на националния отбор, нали, там беше отборно състезанието, Вики от 3 срещи срещу Украина, Азербайджан и Швеция, спечели двете, само едната загубят украинката, спечели срещу европейски шампионки и азерката, и шведката, титулувани, спечели две срещи, така че като цяло добро представяне Вики на тази купа. Коментар за боксовия матч между Кубрат Пулев и Владимир Кличко направи треньорът по бокс Людмил Димитров. Каква игра е показал българинът на мача със световното величие според хасковския боксер, вижте в следващия материал. Просто този мач го очаквам от много време. Този мач се очаква от 3 години да се състои и много очакване за нищо накрая, защото Кубрат Пулев не се представи както трябва. Беше много отворен и от това отворена игра получи удар, който още първо го свали на земята два пъти и в петия рунд мача свърши. Много отворен гард, иначе момчето е много претрениран сигурно. Или претрениран, или прегра. Прегаря. Един спортист прегаря, когато е много трениран, психически готов, но в един момент се мисли за вече за голяма работа, забравя откъде е тръгнал и стават загубите. Както неговата загуба, много очакване за нещо, но момчето спечели пари. А спорта, както знаете, е много пари. Бокса, прославния бокс, се изкарват много пари. И да се радваме, че следващия реванш, когато ще стои или ще има реванш, не знам. Като гледам след 2 години ще има реванш за този матч. Очаквам да бием тогава, но всичко е от тренировки и да не подценява играта на световния шампион. Кличкото е световен шампион, 10 години няма кой да го бие. Звезда в бокс. Най-голямата звезда в момента. Майче за 16-ти път защитава титлата и всички му мачове тук с нокаут. Изключение на Поветкин, ако се спомням, беше. Но това е един голям боксер, който играе и няма кой да губи. Аз съм казал, още поне 2-3 години, ако кой да губи, ще се откаже на 40 години, на 41 години ще се откаже като световен шампион и това е. Дано Кубрат Пулев за това време да се подготви, да тренира както трябва и да бием, да имаме световен шампион. Аз казах предишното предаване, казах, че Кубрат Пулев е много качествен играч, обаче този път надмина себе си. Просто това бяха... Не трябваше да подценява играта на Кличко. Друго, искам да кажа за спорта, за бокса. Е много труден спорт и много деца трябва да го тренират. Просто за самочувствие, за самоотбрана. Усещаш дистанция от човек, усещаш дистанция от всеки един. Просто понякога път аз усещам кой ме гледа лошо и бокса е калява спорт. Един спорт за здрави и за хубави мъже и за жени също. Значи в нашата зала, ако има жени, каня ги да идват да тренират спорт. Спортът бокс, който ще им стегне телата и ще ги направи с по-голямо самочувствие. Това бяха спортните събития тази седмица. Гледайте ни и другата по същото време. Лека и спокойна седмица, дами и господа!